Млади кандидати от листите на партиите и коалициите, участващи в изборите за Европейски парламент. Зададохме въпроси с европейска тематика на 9 кандидати за български евродепутати в Брюксел. Днес е ред на Моника Панайотова от листата на ГЕРБ. Моника Панайотова е на 25 години. Тя е магистър по международни икономически отношения от УНСС с специализация управление на международни проекти. Председател на младежката организация на ГЕРБ. До 2008 година е директор проекти и връзки с обществеността в Института за икономическа политика. Има специализации в областта на външните отношения. Владее френски и английски. В каква посока трябва да се развива Европейския съюз? Към Съединени европейски щати или към Европа на нациите? ГЕРБ като част от Европейската народна партия подкрепя модел Европейски съюз федерация и в тази връзка ние ще работим за приемането на Лисабонския договор. За европейски Съединени щати все още е рано да се говори. Предизвикателство пред Европа е да се изгради европейска идентичност и това всъщност ще бъде една от основните цели в бъдещите години пред Европейския съюз за по-широка интеграция на Европа. Във връзка с интеграцията, какво мислите за бъдещото разширение на Съюза? Трябва ли и кога да станат страни членки на Съюза, страните от Западните Балкани и Турция? ГЕРБ подкрепя присъединяването на Западните Балкани и европейската перспектива за членство, но пред тях седят три основни, бих обособила, предизвикателства. Едното е финансовата криза, другото е Лисабонския договор, защото, както каза господин Саркози, който е към Европейска народна партия, без Лисабонски договор разширяването е невъзможно. И също така двустранните взаимоотношения. Ние подкрепяме разширяването на Балканите и не случайно сме направили редица двустранни инициативи с сестрински партии към Европейската народна партия от региона за започване на постепенен етап на преодоляване на негативните стереотипи между държавите от региона и по-тясната идентификация именно с Европа. Какви трябва да са приоритетите на българското членство в Европейския съюз? Като приоритетна задача на всички е да се възстанови доверието към страната, да се възстанови имиджа на България в Европейския съюз, за да може съответно да бъдат отпуснати финансовите средства към страната, след което крайно време да бъдем активен участник в дневния ред на Европейския съюз. Като пълноправен член ние трябва да участваме в така наречената адженда и в тази връзка трябва да бъдем активни по отношение на присъединяването на нашите съседи към Европейския съюз. А какви биха били вашите лични приоритети, ако бъдете избрана за представител на България в Европейския парламент? Аз бих работила върху тези два, които споменах, плюс акцент върху образованието и това гласът на младите хора наистина да бъде чут в Европа. Моника Панайотова е кандидат за евродепутат от ГЕРБ и е на 7-мо място в изборната листа.